Аз, ако има доблестта Александър Йоцев за министъра да дойде, бе, да излезе да го запознаеме с собствениците на оранжерите в Първо май, Сливен, Зверино, Трудовец, Петрич. И аз, понеже тези ги познавам, Мълчилград, ето е ми колега, Гимел, ето и те маха собственичката. Да слезе, бе, да слезе този човек, да го запознаеме, бе. Да слезе, защото той говори, че ще дойдат някакви опанине фенове. Ето ги, слезте, господин Йоцев, слезте да видите вашия сектор. Колеги, ето тук продължават Христо, отсредете човека. Още хора се придвижват, защото някои са слезли на метрото, на националния стадион и така нататък. Вижте, в момента директорката на дирекция животновътство ни звъни по телефоните да отидем на среща вътре. Ама аз казвам, излезте хора тук да обясните на тези хора. Нали така? Нали ние сме най-лошите, ние дето ходиме от наше и от ваше име, ни едва ли не ни оприличават като алчни, като с нощи изгониха Бойко, председателката на комисията по земеделие, изгони Велин и така нататък. Да, на тези хора може да са попреляли нервите, ама ако отидете вие, на вас на третата минута ще ви пределя и няма да ги издържите. Ми сега да дойдат да се срещнат с тях, да видят, че ние не сме най-лошите.